И здравейте, приятели! Добре дошли в новото ми видео. Днес с вас ще си махна маската за лице. Като първо мисля да си извърша камерата. Добре, първата стъпка е готова. Втората стъпка е да си оправя косата. Само да си взема короната тук. Готово. Втора стъпка е готова. Така. Сега започваме да си махаме маската. Прилича на торба. И тук имам. И тук. Абе. Ето първата страна. Опа. То. Виждате ми махна това. Космите. Очаквам да се видео. Добре. Махнала съм я. Да. Става само тук да сега беля. Но пък продължаваме с другата страна. Вижте, имаме още една. Вижте космите ми. Чакай. Е тук. Не знам дали се вижда. Сега ще ви сложа на камерата. Да. Абонирайте се за част 2, как си ми е лицето и си го правим. Чао!